Здравейте, това е моя първи GoPro тест. Ще излезем навънка малко на разходка из квартала. Thanksgiving е 2016. Хубаво време, Южна Флорида. Ще пробваме тази камера как работи. Времето вече не е толкова хубаво, колкото беше по-рано сутринта. Малко се е заоблачило, но е все още приятно за разходка. Не мисля, че ще вали днес. На главния булевард Military Trail, на който се намира моят жилищен комплекс. Времето е 28 градуса Целзий и не е никак зле. Малко хладно за мен, но всички вас в България или в северните щати на Америка вероятно завиждате леко, нали? И ето тук имаме хубав тротуар за разходки и за бягане. Ще пуснем малко да измерим разстоянието. Тръгваме с бърз вход надолу. Маршрута ни е миля и половина в едната посока и миля и половина обратно. И дори след толкова много години в Флорида не спирам да се смайвам на хубавото небе, в тези пухкави облаци. Красота. Това е вляво моят жилищен комплекс. Малки такива отделни сградички. Има едностайни, двустайни, тристайни апартаменти за различни видове наематели. Днес да има благодарността. Очаквах да има по-малко трафик, но може би сега хората отиват при своите близки да ядат пуешко месо. Тук наблизо до мен, виждате, имам две аптеки, ако нещо човек има нужда. За съжаление не работят 24 часа, но няма проблем. Майзнер Корт е името на моя комплекс, моя жилищен комплекс. Все още сме в неговите предели, в неговите рамки. Колко Мерцедеса можем да видим днес да минават? Тук е изключително богат квартал. Има колоездачи, има ходещи, има бягащи, развеждащи кучета, развеждащи деца. Ето вдясно е нашата пожарна. Въобще родната пожарна ни пази. Дори с трафика е много спокойно и приятно за разходка место и маршрут. Още един Мерцедес. За сега 3 Мерцедеса станаха. Така обичам, като излизам да бягам или да хода. Нещо да се занимавам, че иначе се отъкчавам и броя, примерно един ден избирам, ще броя Аудита. Един ден ще броя BMW-та са под път и над път. Range Rover съм броял веднъж, стигнах до 14 Range Rover за един час.
Ето тук вляво е един от ходовете за коли за моя комплекс. От тук се прибирам от работа. Наближаваме вече край на моя жилищен комплекс. Четвърти Мерцедес, пети. 5 Мерцедеса само за 5 минути. Ето и Range Rover-ите са тук. Вдясно Medical Center, това е моята местна болница. Болница и около нея, разбира се, има много лекарски кабинети, зъболекарски, всичко свързано с грижата за човека. Както виждате, отново много удобно. Вляво имаме малка плаза с една от любимите ми местни пицарии. Има отново хубава промоция за обяд. 2 парчета пица и една напитка за $5 и 6 цента. Има китайско, има Dunkin Donuts. И моя комплекс го оставихме зад нас. А сега отпред е вече жилищен комплекс, който не са хората под наем, ами притежават домовете си тук. Това е един от така наречените Country Clubs, където къщи са разположени около голф игрища. Започват около $1 000 най-евтините. Ще успеем да надникнем в някои от тях през оградата. Това тук е другото, което много ми харесва, е, че по цялото продължение на тротуара от тази лява страна от нас са тези особени дървета, които са надвесили над тротуара и предоставят една прекрасна сянка през по-слънчевите и горещи флоридски дни. Предполагах, че ще предоставят и защита при дъжд, но един ден бях разочарован. След като ми хвана дъжда под тях, прогизнал. Не са толкова гъсти клоните им, но за сянка са прекрасно средство. До колко Мерцедеса стигнахме? 5. Добре. Има още време. Сега достигаме тук 1/3 от маршрута ни. Вдясно е едно начално основно училище, Калуза, по името на местно индианско племе, преди да дойдат испанците да ги убият всичките. Ето тук е луксозния жилищен комплекс. Около голф игрищата имат въоръжена охрана, пропускателен пункт. А там, както споменахме, е началното училище. Сега ще забързваме малко крачката, защото тук следва този жилищен комплекс. Високи огради, дървета. Не може много да се види. Но разходката е изключително приятна. Подухва лек ветрец, 28 градуса. Въпреки че мен ми се струва, че е по-хладно. Не знам.
Това е GSM Kula, мисля. Няма много някакви, да кажеш, атракциони тук по моя маршрут, но това е една от главните части, които ми хареса. Спокойно е, въпреки трафика от колите, който през работните дни е доста по-засилен. Става прекрасно место за разхождане, за успокояване на нервите след тежък работен ден. Да можем да видим. Още не изглежда зле. Сега за $1 милион все си мисля, че по-добре нещо бих си намерил, но първо да го съберем този $1 милион. Тези $1 милион. Ето виждате пред нас направо широк хубав тротуар, разделение от колите, можеш спокойно да си бягаш, да си ходиш, караш колело, буташ детски колички. А тук имат богатите някакъв канал. Малко занемарен ми се вижда. Явно толкова силно парите. Нещо Мерцедесите изостанаха. От другата страна, от дясната ми страна, има друг жилищен комплекс. Colony Point. Там няма въоръжена охрана или пропускателен пункт. Но къщите също не са никак зле. Обаче там е с изискване за минималната възраст на обитателите да бъде 55 години. Така че за средно богати американци пред или в пенсия. Ето 6-тия Мерцедес за нашия ден. Всъщност лекия ветрец е доста приятен. В момента града Бока Ратон, тук вдясно по средата на пътя, правото благородяване. Слагат нови палмови дръвчета. Много красиво става. Има от време на време разни ремонти тук по пешеходната отсечка и човек трябва да си гледа в краката. Колони също така падат от дърветата.
Трябва човек да внимава малко повече, но като цяло е много чисто. Почти няма и някакви изхвърлени бокуци или бутилки. Време има, нали, но като цяло е окей. Тук нещо, водата е пропаднала, да го оправят. Тесла много. Тесли коли има тук в Бока Радон, богатите хора. Обичат тези електрически автомобили. Грижат се за околната среда и за своя лукс и комфорт, разбира се. Палмите на едни дълги камиони ги носят вече готови пораснали, забождат ги, айде, имаш 4 палми. Наближаваме този светофар, който е маркер, отбелязва 2/3 от нашия маршрут или грубо около почти точно 1 миля, откакто тръгнахме с вас и почнахме да броим мерцедесите. Ето сега виждаме един друг в друга. Аз броя само тези, които идват към мене. Продължава бройката да е 6. Другата страна отново има такъв комплекс от затворен тип. Другата страна отново има такъв комплекс от затворен тип.